подведен под безотговорност. Те искаха да е отговорен, да е едносричен, но и много функционален. Наемник, евтина работна ръка. Без много въпроси и обяснения. Без много но, ако, обаче, защо и как. Без много увъртания. Да не си отваря много устата, но да си отваря очите на 4. Да е отговорен кадър. Да е кадърен. Да е в кадър. Думите му да са строени в редици. Да маршируват, да маршируват. Да марширува. Да марширува, но и да си тежи на мястото. Да е безупречен. Искаха, изискваха, а бездушието им се кискаше. Пищеше право в очите му бездушието им. Сякаш бяха върли вегетарианци, а те любители на транжирането и многократното обезкостяване. Сякаш бяха върли човеколюбци, а те въоръжени до зъби с опаковачна добронамереност. Прикрити касапи, суровоядци. Напредничави дружелюбци с подострени задни мисли и задни чувства. Добре възпитани канибали. Сърдечни сърцеяди на конци. Високоморални садисти на повикване. Сякаш светът се беше променил. Но не беше.